Здравейте отново, скъпи бъдещи майки! Често ви напомням колко е важно да поддържате влагалищната си среда в баланс. Днес ще разгледаме по-отблизо как точно микрофлората във вашето влагалище влияе на здравето на вашето бебенце. Влагалищната микрофлора е съвкупност от различни видове бактерии, които живеят в хармония и ни предпазват от възпаления и от инфекции. Лактобацилите са сред най-важните бактерии, тъй като те произвеждат млечна киселина, която от своя страна поддържа нивото на pH. Това предотвратява развитието на вредни бактерии и гъбички. Когато балансът на тези бактерии е нарушен, може да се появят инфекции като бактериална вагиноза или гъбична инфекция и те могат да доведат до осложнения като преждевременно раждане или пък ниско тегло на бебенцето при раждането. Затова е важно да се грижите за този баланс. Как? Подробно ще разберете в нашият онлайн маратон за бремени, където ще получите повече знания и нашата специална книга "Клетъчно хранене по време на бременност" като подарък. Очаквам ви! Чао!